Значи 2013-та. Тръгнах по чужбина. Като от 2008-ма разговарям с хора, които са живели там. Някои от тях са имали такова желание да останат за по-дълго и без да работят. Не са оцелявали е така. Говорил съм с какви ли не. Просто някои от вас, дето са ми разказвали, ще огледат това видео. Да разберете, че ако закъсаш в някой голям град, няма да умреш от глад. Ето, сега примерно, то хубаво се обикалят всички кошове, гюмчета или казани, както ви казват във Варна. Аз ви говоря за тези малките кошове, защото тук минават богати хора, фалират разни лакомства и ние някой път смикат маймуните в зоопарка. А всъщност тази градина е открит зоопарк и примамва хората да правят животински работи всъщност без много-много маски. Така. Трябва да направя, не че трябва да покажа как се спи на улицата, как се намира изолация и това да го предложим да го гледат хората. Така.